Здравейте на всички, в днешното видео ще ви покажа как да направите снимките си живи. Първото нещо, което трябва да направим е да влезем в App Store и да потърсим приложението Plotaverse Photo Animator. След като го намерите, теглите си го, аз вече го имам изтеглено. Приложението е безплатно, между другото до преди две седмици приложението струваше, мисля, че около 12-15 лева. Като сега го направиха безплатно, единственото, което е като минус, е, че ви слага воден знак на снимката. След малко ще видите как точно. Първо ще ви покажа това, което съм направил. Ето тази снимка. Ще я намерим в Photos. Ето намирам снимката за доказателство, задържам, за да ви покажа, нали, че не е някаква лайв снимка. А се е напълно обикновена снимка. След като съм я добавил в Plotaverse, приложението съм замаскирал частта, която не искам да се движи. И съм оставил само тази, която искам да се движи, в случая морето. След което съм добавил... от Animate, ето тези стрелкички, които виждате. И когато там на Play, виждате, че се мести само морето. Сега ще добавим една нова снимка и ще обработим. Връщам назад и натискам тук долу на плюшчето, за да се добавя една нова снимка. Да кажем ето тази. Тази снимка е от Бълчък. И за да мога да обработя, първо ще замаскирам частта, която не искам да се движи. Натискам долу на функцията Mask и ми излезе този голям кръг. Сега обаче ще го смалим малко. И с превлачване се замаскираме това, което не искаме да се движи. Ето тук горе виждате ми излезе една лупичка, за да им бъде по-лесно да го замаскирам. Замаскирахме с това, което не искаме да се движи, след което натискаме на функцията Animate. И сега с превлачване ще направим стрелкички в зависимост от това на къде искаме да ни се мести морето. Сега в случая ще искам да е към брега, затова ще се пусна ето така. Ще пусна три стрелкички. И вижте, когато цъкна на Play бутона, в момента ми се мести само морето. Сега ще му забавя малко скоростта, да кажем на най-бавната скорост. И стана почти като лайв фото. Други функции, които имам в програмата са, ето тук може да се отрежем снимката от Crop, като имаме например за Facebook корица, мисля, че имаш някъде и за Instagram. В момента са го махнали, но най-вероятно ще го добавят. Има също портрет мод, Plotograph Cover и най-различни. Имаме отдолу меню Edit, като от него може да се дообработи малко снимката. Може да се добавим малко повече контраст, може да променим светлината на снимката, ето сега може да я затъмним малко. Имаме също и филтри, които обаче са в платената версия. Имаме ето тук и някои безплатни филтри, сега няма да слагам филтърче. Програмата има още доста функции, предполагам, че ще добавят и в бъдеще и повече функции, тъй като е доста нова, но общо взето ето това се получи. Сложихме му филтър и направихме така, че само морето да се движи. Може да се изтеглите напълно безплатно програмата, да пробвате всичките функции и в бъдеще най-вероятно ще направя още видеоклипове за нея, тъй като тя има още доста функции. След като сме си обработили снимката, натискаме стрелкичката отгоре и не излизат опции как да я сейфаме. Виждате, тук имаме няколко опции, аз сега ще се сейфна в камера RAW, където ми е Photos, иначе може да се сейфнем в Instagram формат, Snapchat, Facebook, може дори да си направим стикер за iMessages, което е, или да я сейфнем като гифче. Отдолу се избирам качеството на снимката, избирам го на максимално и натискам Save to Camera RAW. Сега снимката се обработва. И след като се обработи снимката, ми за съобщение, че вече имам сейфната в камера RAW, където ме. Натискам се Photos и ето ми е снимката, която вече е като лайв фото. Между другото, аз сега нямам воден знак, защото си имах
купено приложението пред да го пуснат безплатно, но предполагам, че при вас ще има някакъв воден знак, защото бях пробвал на друг акаунт в App Store, където приложението не беше купено и там ми направи воден знак. Също снимките, направени от вас, може да ги споделите в приложението по Autograph, като цъкнете ето тук горе на иконката и стрелкичката и си избираме Plotaverse. След като го изберем, сега може да си направим акаунт безплатно. Аз все още нямам акаунт, но ще се направя. И отдолу виждаме снимки, които са правили други хора и са ги споделяли. Ето вижте тук. Се движи само този пушек, който е. Сега да видим тази снимка като заради. Тук са добавени с филтър пеперуди и се движи само ефектът отзад. Може да си направите акаунт и да си ги споделите, или след като ги направите да ги споделите в социалните мрежи, като Instagram, Facebook и останали социални мрежи поддържат лайфотата, които правите от тук и няма да имате никакви проблеми. Това беше всичко, изтеглете програмата, тя е напълно безплатна, пробвайте я. Ако има нещо, може да ми пишете в Facebook, YouTube или Instagram. Също така, ако ви е харесало видеото, може да ме последвате в една от социалните мрежи или да се абонирате за каналът ми в YouTube. До следващото видео.